¿Vieron? Ya no lo compraría. Не, без декодера. Тя пак е реално с декодер, за да му е да върди по цифро. Да, ама осветлението не знам къде е. Осветлението ли? Да, отпреди, отзади трябва да светли. Да? А, светна, да. Отзад и отпреди. Доволен ли? Качен само си на плата, с платформа. Но е не, много бъдно. Давай. Дай го напред със звук, това да пишете. Корабата няма това, което да не съм на начало на кръвната, да не е с мен. Пишете едно, което е по-минално.